Дали без проблеми заминава вече да става с територия? След това възможност нещо. В автомобил сядаш, не като в каруца. После. Това е направо като приказка за възрастни. Сега те с новите пък, нали, те са с таблото така и извито. Да, това е. Нека бъсате. Чакай. Да, бъсате ръцете. Да, само че това е. На Херман колата какъв е беше? Мерцедес ли? Мерцедес само, че с половината азбука. Да, с колца. Азбука. Че ти пиел! Имаше 7-8 буква, така половината отписка. Като влязах вътре, ви бежа разбира, това ли влязах, какво влязах? В космически кораб, а? Се виждат някакви бутилките там в гърлото на Евгений. Студени, той затвори всички прозорци, климатика. Страшна работа. Да. Той се смее и ми вика, искаш седи да караш? Там до шатрата очим. И съобщи вика, не искам да кажа, че ние с проблеми, защото автоматично. Всичко казва, което може да се закъсни, аз ще го включа предварително. За удоволствието викам. Значи, остай роза.
града. Така, благодаря от тебе до Рагастон. Една почерка, строга почерка от нашия екипаж. Нека стоят нашите славни вояци. Хайде малко луки морски вие, без това си ги имате. Всички вояци с къси врага го остане обичай. На здраве! На здраве на всички, да сте живи и здрави и да приемете тези господа в нашите лици. На здраве, господин Гавран. На здраве на цялата ми трупа. Веднага да се намери къде е Никола Петров Гечев